вечер, че тук направо ми е пече. Да задлеца ще чакам, аз инфлацията, за да мога най-сетне да си опека на деницата. После хамста ще си купя динамо, ще му взема и ще го простя час. Така от ситуацията ще изляза безпроблемно и дойде чест. Питам, бе обича, направо кожата ми се ближа. Веднъж месеца се проява и директно ни осакатява како. Месеца се проява и директно ни осакатява проко.